И здравейте на всички хора, здравейте, нали? Днес ще играем тази игра, тя се казва Hill Club Racing 2. Надявам се тази игра да ви харесва, защото аз бях играл преди и мислех на какво да играя. Така. Малко да усилим звука, че не са чува нещо иначе. Давай, опани, дай. Леле, те са с много бързи коли някакви. Това със сигурност е тренировка, нали? Това не са истински хора в момента. Добре. Защо не съм махнат? Смахнах се. Не, няма да има превъртане, защото аз знам толкова ще стане. Да. Добре. За сега спаваме хубаво, на първо място сме. И финиш лайн. Те са 2 или 3 обиколки колко там. Нали толкова бяха? Да. Enter name. Сега трябва да си напишем, да, името трябва да си напишем. Името ми е моето и ще го напишем кратко и ясно. И аз малки букви. Screen. Така. Окей. И сега. Дадаха ми някаква боя. Шлеми и парички. Това, което е хубаво. Сега ще се боядисаме количката. И сега накара да играем вече с хубави истински хора. Няма да играем с тия ботове. Добре. Да започваме. Така. Аре. Очакайте. Добре. Значи сега ще сменим цвета на колата. Колора. Така. И цвета на колата. Този е хубав. Този също. Този е много хубав и този е хубав. Но аз мисля, че този ми... Да, хубав е. Ще сложим тези гуми. Да. Добре, значи аз преди бях стигнал до ето тази кола и ще да стигна до мотора, но нещо ми затъпя играта. Добре, то отначало бързо се пълнят. Така, рейдж. Много ясно с тази кола, тя не е първата. Ще спестим 5000 за скутерчето, то е толкова. Добре, 2 обиколки, това е хубаво, защото са малко. Но дават пари, нали, глупости такива. Добре, трябва винаги да палим на това зеленото. Нали, трябва да ни е стрелката там, за да хване буста. Добре, аз ги разбивам тук в момента. Има край само да не дойдат до колата, че шикваността това няма да стане. Хубаво, че това наистина искате. Добре. Още малко. Добре. Още 50 метра близо. 50 метра остават и финишираме. Добре. И финиширахме. Финиширахме живи и здрави. Добре. Така, едно медалче. Много малко бе. Чакайте, ние имаме още едно състезание, нали? Още една писта. Добре, връщаме се отново. Ето на това зеленото, както викам, трябва да сме там, за да хванем буста. Виждате как ги издухваме изведнъж. Първи ставаме. Така, давай. Добре, Майк, Джош и брат. Ще състезаваме също тя. Добре, взимай бензина и дай. Майкото, как не се преобърна пък и как толкова бързо е. Аз съм си апдейтвал колата. Само съм сменял гумите и там цвета. Добре, давай, ти си. Ще можем. Вярвам в теб. Добре, първи. И в двете състезания сме първи. Добре. Чест 15 секунди, но да, то е първоначално 15 секунди. И станахме бронз 1, след това бронз 2, бронз 3, така. Добре. Ние ще играем, мисля, че ще играем с едно момче. Той е много добър. Така. Клипът ще е колко? 15-20 минути. Не, ще включим... Ще станем бронз 2. Или бронз 3. И ще приключим. Ще видим кога ще приключим клипа. Давай. Сега вече трябва да победим. На всяка цена добре. Онзи много яка кола имаше. Пак този с скутерче. Скутер е бързичък. Това ме е проумяло.
Нали, но много, някакво е, не знам, много бързо дига назадно. Добре, 100 метра остават и 50 метра остават и финиширахме. Така, има още колко? Колко е състезанието? Колко че аз сега ще видим. Така, добре. И сега клипа е 5 минути. Още толкова, не, още 3 пъти толкова. Близо 15-20 ще видим. Добре. Ето този бот или боб ли как казва там. Много яка колата, вижте какъв скин има, много готин някакъв. Но аз ще го мия, но моята е 100 пъти по-хубава. Чуй, как се чува? Чуй. Чува се ли? О, много хубав звук. Нали? Добре. Остават 60 метра и ще бием. Така, мисля, добре. Сега ще ги изчакам нарочно. Дори не давах газ, не ги бих. Така, един бронз, добре. Първи сме, още един чест, този да се го отворим. О, много блекове, 1500 стотинки. Да, то първоначално винаги така ни дават. Ето вече 3 часа, няма да го отварям с клип. Но ще направим един чест опенинг на играта, когато спечелим някакви хубави честове, само голд. Ще ги запазвам и ще направим. Ще се играем, ще направим чест опенинг. Така, добре, за жена се червено. Така, и отново почваме да играем. Така, мисля, че бързо ще стигнем това бронза. Така, добре, отново аз хванах буста и трябва да минем. Тази писта е 300 метра, не е като предишните малко. Леле, този Джохан, или как му е името, много бързо ме настига. Няма да ме настигнеш и чула. Аз те прокълнавам още от сега. Защото аз съм врачка. Нали така? Ако кравата измучи, това е истина. Това не са казах ли? Врачка съм. Или там какво казах? Така. Продължаваме към втората писта. Дай му! И не схванах буста този път, но отново ги минавам. Но сега този Джохан, как му името, ще ме разбие. Ето аз ви казах. Той е много бърз някакъв. Малко съм на второ място, отново ще съм на първо, защото първият път бях на първо. Добре, дай му. Дай му. Ник. Този пък Ник. Какво иска? Ей, сега ще го минем. Давай. О, не остават много малко метри. Не. О, как ги минах точно толкова мазно на финала. Ох, майко. Как сигурно не е станало някакво гадно такова. Се пробърнали. Аз мога да играя. Това е сината. И бронз 2. Айде. Бронз 2. А бронз 2 все още нямам. Така. Сега да отворим този безплатен чест. 2 джема и 750 стотинки. Добре. Още едно-две състезания и ще сме готови. Сещате се, нали искам да кажа, че ще сме на бронз 3 и ще си купим скутерче. Скутер. Добре, отново преминаваме към състезанието. Клипът е 9 минути. Много малко. Добре става. Давай. И хвана. Леле. Този Джак Бързак. Джак Бързак. Няма да ме минеш, аз съм по-бърз от теб, Джак. Не ме е страх, давам газ до дупка. Почти. Дай му. Бързи яростни 2, 3, 4, 5, 6. Добре, остават 100 метра до финиша и сега ще се излегава накрая. Смисъл, ще оставя колата на 20 метра да видим какво ще стане в това. Победи! Добре, един бронз. Значи стават 7, още 8. Значи след още едно състезание ще могат да отворят безплатен чест. Добре. Ето ми във второто състезание. Давай му! Добре, отново хванахме буста и с този е бял, червено, зелено като мен, бе. Сериозно? А, не, помислих, че е бял, зелено, червено като мен. Димитри. Това е руснак.
Сега ще го минем. Минахме основа. Така. Давай. Ти си количка. Имаш бензин много. Спокойно. Ай, ти си бронирана кола, както си виждал. Добре, давай! Изпъни. Назадно, напредна, не, защото той назадно не е спокойно. Добре. Ай, обаче. Оп. Колко бързо го минам. Добре, и 100 стотинки отново. На бронз 2. И още един ще ставим на бронз 3, както и ще вземем това моторче. Много ме кефи този мотор, защото има и нов апдейт, който е тази голяма джипка. Добре, ще дойда след малко. Добре. Да, както казах, това е новия апдейт. Ето тази хубава голяма джипка. О, яко. Добре. Ще станем на трети бронз 3. Ще вземем скутера. Ще направим само едно състезание. Само една писта. И ще е това. Добре, вече станахме с 3 обиколки. Добре. Уху. Чакай, по-леко. Успокой се. Какво натиснах? Не. Програмата е виновна. Направете някакъв гаф, моля ви. Не. Финиширах четвърти. На трети. Не. Добре, ето ни във втората обиколка. Добре. Състезаваме се як. О, има също някакъв скин като моя, нали, колата му. Браво на него. Добре, дървото и... Добре, един го прецаках. Мале този като моя скин направо не може да играе той. Добре, дървото е хубаво те да стои, защото задния може да се притрепи в него и да е дисквалифициран. Така, този път трябва аз да съм първи. И другия път, поне първи или втори, за да съм си първи за цялото състезание. Добре, спечелихме нещо. Нещо горещо. О, да. Добре, това е последното състезание и ще се върна когато бронза, нали, когато отключа моторчето. О, да. Само да свършим това състезание. Добре, дай му. По-силно, дай, газ. Не трябваше да скачам толкова високо. Трябваше. Имах по-бърза засилка, някаква такава. Добре. Их, майко. Не знам. О, стана. Това е чудо. И да, хора, ще се видим, когато отключим това хубаво моторче или... Но преди да отключим, ето това спечелих от този безплатен чест. 3500, което е много. И 4 джема. О, да. Ще имаме и за скутера да го купим. Ще се